Аз съм Кито. Водя групова терапия. От 12 години работя с чадърозависими. Виждал съм какво ли не. Статистиката сочи, че броят на зависимите от чадъри за последните 20 години драстично е нараснал и е надскочил дори броя на пристрастените към алкохол и цигари. За разлика от другите абстиненции, чадъровата е опасна не само за зависимите, а и за хората около тях. Вашия проблем какъв е? Просто не мога да спра като видя чадър, да не купя чадър. Може ли да свалите тази ръка, че явно Да. го притеснява? Искам вече да спра. Не мога... Нямам... Проблемът е, че никой не разбира тази страст в мен. Какъв е вашия проблем? Аз не се чувствам още готов да говоря. Може ли да не говоря сега? При вас? От 2 години искам голямо желание да се изкъпа, влизам в банята, обаче влизам с чадър. Нали сещате? Пробвали ли сте да се пуснете в вода и да се опитате като сте с чадър да се изкъпите? И не се получава, трудно. Спокойно. Всеки ден сме подложени на стрес. Затова лично аз нямам нищо против зависимостите. Пуша, пия, играя комарни и компютърни игри, ползвам чадър и наркотици. Зависимостите ми помагат да се отпусна от стрес. Затова моят съвет към вас е: винаги носете чадър и всеки ден се подлагайте поне на 3 часа ядрено-магнитен резонанс.